Здравейте! Моето име е тук, но ще го кажа и аз, Лъчезар Томов. По принцип преподавам в Нов Български университет, бях директор програма информационни технологии. Работя като програмист последните 10 години поне без тази. Миналата есен реших да взема малко почивка и да се върна към това, което най-много обичам да правя, а то е да занимавам с математика. Става дума за това, че имаме много голям проблем в училище и този голям проблем върви в грешната посока. И тъй като бъдещето принадлежи на изкуствен интелект и на занимания с все по-квалифицирана работа от страна на децата, ние ги готвим за едно време, което не е като нашето. Като всъщност тази фраза е още от древна Елада, че следващото поколение не трябва да прилича на нас. Ние готвим за други времена. Тези други времена са много по-обвързани с математиката, отколкото нашите. А това, което ние правим, е да влошаваме качеството на обучението. Активно. Се нарича това реформа. Това, което направих миналата есен, че приех поканата да преподавам в Националната гимназия за древни езици и култура по някои причини. Първо, това е специална извадка от хора, които се самоселектирали да избягат от математиката. И аз къде покажа, че няма бягане. Второ, това са деца, които са природно много интелигентни, но мислят различно, по друг начин разсъждават, съответно трябва друг подход за тях. И трето ми даде директорката пълна свобода да правя каквото си поиска. Всякакви експерименти, научени или ненаучени. Съответно, аз развих своето въображение. Ето сега, например, днеска правиха деветия клас, това е девети клас, правиха класно и моето условие беше класно да се изберат от няколко доказателства на теоремата на Питагор, които съм обяснявал, две доказателства и да могат в състояние да ги напишат и да ги разбират. Ето това ми примерно беше класното. Така, идеята на лекцията е следната. Първо пак да кажа за проблема, защото NGDEC е частен случай на големия проблем в България. Ние не сме уникални. Проблема го има на много места в Европа и в Щатите също, но ние няма да оправяме света, искаме да оправяме нашата си страна. Първо, какво аджеба е математика, после какво всъщност правим като преподаваме в училище, защото всъщност не е много ясно. Къде се срещат поезията и математиката, и къде е ролята на историята на математиката в преподаването, на философията в преподаването. Така. Няма да повтарям много едно текста, но идеята е следната. Утилитарната перспектива за преподаване на математика е следната. Ние готвим кадри за индустрия, за бизнес. Тия кадри трябва да могат да оперират първо с числа, после с символи. Трябва да могат да разрешават абстрактно, трябва да могат да четат данни, да могат да четат текстове, които съдържат някакви количествени зависимости, трябва да могат да различат смисъл от текст, като една графика да разберат какво означава графиката и да не могат да бъдат лесно заблуждавани от всякакви тези. Те трябва да могат да се бъдат функционално грамотни. Ние сме безкрайно далеч от утилитарната цел. Изследванията в Пиза ни отреждат едно положение, което е малко по-зле от това в Щатите, което е много зле, защото Щатите, това, което държи нагоре, е това, че те имат огромна азиатска популация, която бива тренирана вкъщи по 10 часа на ден. И съответно 80% от техните медалисти от олимпиадите и най-различни такива са от такъв происход вече. И това се дължи не на тяхната система на образование в училище, а на това вкъщи какво се прави. Ние сме по-зле от това. Много. Най-малко това да ви кажа. В държави, които са в Източна Азия, като Шанхайския регион в Китай или Сингапур или Южна Корея или Япония, специално в Сингапур 25% от децата завършват по математика на нивото, което завършват най-добрите ни деца от математическите гимназии. При нас половината деца са функционално грамотни, там са 5% функционално грамотни. Много пред нас е Полша. Това мисля, че беше 12-то място в това изследване на Пиза. Естония, първата десетка. Финландия беше първата десетка, тя малко дръпнала назад по математика, защото са намалили часовете. А това е математиката, нещо, което не може от въздуха да се усвои. Трябва време да се отдели някакво. Но пак е в топ 13, не топ 46, топ 60. Нали? Тоест Финландия отстъпила от своя стандарт, но много пред нас. Има много тя пряка връзка с изследвания, които съм гледал, между икономическия успех на държава и образованието по математика. Не е само корелация, много силна връзка с икономическия ръст. Ние сме от тези, които са с много лош икономически ръст, спрямо това, което би могло да бъде. Ние имаме устойчив така 2-3% ръст, но това е устъргване на дъното.
И, както казах, не се готвим за едно бъдеще, в което ще ни трябва много по-квалифицирана работна сила. Това го каза и Теодоси Теодосиев, че ние реално готвим хора, които ще станат едва неизлишни. Така. Това е проблема. Проблема е много голям. Проблема е, има много милиарди стойност, като загуби. А проблем, метапроблема е, че всъщност хората разбират по-добре загубата, отколкото въпросите ползи. А въпросите ползи е отделна тема, ако тръгнем да ги изчисляваме. Това зависи, разбира се, от сценариите за бъдещето, които представяме и колко ще познаем това бъдеще. Но при всички положения, факта, че сме толкова над подсредното равнище, дори от утилитарна гледна точка е много голямо ахилесова пета за българската икономика. Ето чисто утилитарно, по Маркс. Така. Мисля, че тук имам пример за функционална грамотност. Имам пред какво означава да си. Какво се изисква от един човек да чете графики? Колко знания си иска да четеш графика? Искам да ви дам пример, два примера. Не ги тълкувайте политически или кинологически, това са чисто количествени примери. Защо се получава тази неграмотност? Едното е. Изискването за грамотност непрекъснато расте. Както сега ще покажа, се налага по някой човек да разбира малко висша математика, за да разбере обикновена новина от вестника или да разбере някакъв процес, който се случва преди време. Изискването стават все по-големи. Да при четене на данни, при разбиране на текстове, свързани с статистики, също се иска сериозно знание, което не се предоставя от училище. Изискването се повишават. Специализацията на науката все повече раздалечава различни специалисти. Все повече те трябва да влязат в своята област, все по-малко се разбират, а когато трябва да работят заедно, съответно става голям проблем. А по-големи стават изследвания, все повече се свързват с различни области на науката. И това е така и в работата. В работата все повече има роля, дори при програмирането статистиката има по-голяма роля, все по-голям ще става не само дискретна математика. В историята има такива модели, които също се нуждаят. Биологията, математическата биология е голям следващ клон, много гореща тема. И въпросът е, че с тази специализация се разпъва непрекъснато от познанието, а способностите на хората не растат толкова бързо. Съответно се изостава. И тази тенденция е световна, обаче ние така да сме шампиони в тази тенденция. Ето ви пример за нещо, което се чете трудно. Ако не се знае още от принципите на Нютон, нали, функция или производни. Това е населението на България. От 40 няколко година до изведено от Wolfram Alpha или от Trade Economics тук в случая. Wolfram Alpha също става за подобна бърза картинка. Това, което виждате по тази крива е, че нашето население непрекъснато расте и някъде около 89-те достига своя максимум и след това тръгва да намалява. Обаче, ако човек е малко по-грамотен по математика, ще забележи, че това е една вдълбната крива, гледана от тук гледана, това е вдълбната, което означава, че всъщност докато населението растяло, прираста се е забавял. И всъщност от тук някъде започва до отрицателен прираст. Т.е. когато стигаме до максимума, вече има нулев прираст на население. Т.е. проблема с това население, което намалява, започва от много преди това. Той има закъснение десетки години. Има някаква точка инфлексна, се нарича, свързана с съзнание на производни, втори, трети ред, което показва как изведнъж от ускорително движение става забавящо движение, нарастването на населението, което означава, т.е. че щом населението расте по такава крива, спада съотношението между раждаемост и смъртност. Т.е. има проблем от преди това. Обаче, ако не се знае това нещо, не може да се чете тази графика. Ето ви тук е графика, която ви изисква производни да разбирате. Между това на време случва в училище производните. Друг пример. Тук разбира се, трябва, като се чете тези неща, човек може да има и политическа позиция по такива теми, но те трябва да се оставят на страна без значение какъв ще бъде извода, защото да се занимаваш с абстрактно означава да се абстрахираш. Всичко, което няма значение към модела, трябва да бъде оставено настрани. Без значение. Как кажете, науката е това. В науката няма не би трябвало да има идеология. Каквото покаже данните, какво покаже извода, това е резултат. Без значение колко ни харесва или не. И човек трябва да бъде готов да бъде да греши често. Често бъде повъргаван. Ето ви друг пример с истерии, които се получават в щатите. Са така нещо ракови клъстери. Дадена град, да кажем, в Миннесота, Миннеаполис, има много случаи на рак. В други области нещата няма никакви случаи на рак. Тук има много, тук има малко. Значи тук някъде има някакви условия, за да има такъв рак. Трябва да има някаква лоша вода, трябва да има някакви радиация или нещо да е по-различно. Защо така се случва? А какво става всъщност? Това се нарича на английски Texas Sharpshooter Fallacy. Идеята е следната. Имате случайен процес в две измерения, при който напълно нормално да се получат струпвания на едни места, други места да са празни,
има разлика в концентрациите, което обаче изцяло случайно. Изцяло случайен процес. Случайно означава точно, че не е равномерно. Всичко може да се случи. Също както като фъргате монета, може да имате и 100 пъти подред ези. Малката серия. Това е именно това означава случайността, че всякакви така псевдозакони ще се появят на много места, но няма един голям общ, който да ги обедини. И когато се анализира дали има клъстер или няма клъстер, винаги трябва да се отчита да се проверява дали това не е просто случайен процес. Хората обаче не е много трудно да виждат случайното. Затова има теория на конспирация. Защото хората, също това е една страничен ефект на математическия мозък, че той търси модел, той търси да намали размерността на задача, да превърне шума в сигнал, да превърне хаоса в ред, дори когато такъв ред няма. Тук има някакъв ред, тук има някакъв ред, тук има някакъв ред, обаче заобщо няма никакъв ред. И той не може да го. Ако човек не е трениран, но дори да е трениран, има изследвания на Канеман, които показват, че дори при опитни статистици, ако се поднесе по определен начин една задача, тя може да бъде оставена нерешена. Тоест, това е област в математиката, която е най-малко, към която сме най-малко склонни, така се каже, най-малко интуиция ме. Примерно геометрията има най-много интуиция, това има най-малко. Или където имаме даже в обратна посока. Така, друг пример, защото често се говореше за питбули и има едно следното твърдение. Тук говоря чисто условно. А дали наистина питбули са виновни или не, не е важен в този пример, е важно следното. Казвате някой, че 250 от 30-те смъртоносни атаки, т.е. атаки от куча, които се вършат със смъртно атакувания, че 250 от тия 300 са от питбул. Но тук добре. Ами, ако обаче се окаже, че питбула има 100% ефективност при нападение, защото той е силно куче с мощни челюсти, така с бойно куче, то е всичките 250 случаи, които се завършат със смърт, са всъщност всичките случаи, в които питбула напада. А пък другите куче са много по-малко ефективни, примерно само 10%. Това говорим чисто условно случая. И какво се оказва? Че 500 атаки има от другите породи, 250 от питбул, обаче 250 завършат със смърт от питбул и 50 от другите. Защото това са атаките, които завършат със смъртен случай. Това не са всички атаки. Тук имате условия. Ти условия ограничават кръгове на вен, ограничават ситуацията. И това е екстремна атака. По този екстремен случай много трудно да кажеш средно какво се случва. Тук има много нива на проблеми. Също така има следния проблем. Най-различни видове кучета нападат хора. Да кажем наистина, че равномерно, еднакво ефективно всички кучета също така убиват и другите породи. И наистина по-големия процент общо атаки са от питбули. Обаче въпрос е следния. 250 от 300 се атакуват с атаки от питбули. Обаче, при всичките собственици на нападните кучета има ни същи характеристики, свързани, да кажем, с техни криминално минало или определени техни психологически характеристики и така нататък. Тоест, какво се оказва? 80% има зависимост с питбул, но 100% със собственик. Тогава къде е първо причината? Пак е хипотетична конструкция, просто давам пример с едни такива новини. Специално, ако се търсят изследванията, ни мисля, че сериозни изследвания показват и се оказва също, че няма и неясно какво означава питбул. Защото 17% от случаите се отговаря на тази критерия и американски питбул терьер. Другите са мулосоидни мелези, приличащи на питбул, които като минат през ситото на медиите, стават питбул. Да. Но въпросът не е, тук не защитаваме кучета, защитаваме процеса на разсъждение. За сигурен, че са питбулите виновни, трябва определени неща да бъдат проверени, по начин да се разсъждава. Без значение дали ще бъдат виновни или не, нас интересува процеса и начинът, по който се разсъждава и как се проверява. Така, това беше авторитарна перспектива. Всеки мисли за икономиката, за ръста, за доходите, децата ни там да се реализират, да се живи здрави, внуци и прочие. Обаче има един друг проблем. Има един проблем, че примерно ние имаме много страхотни олимпийци по математика. Те олимпийци по математика в СМГ, в НПМГ, в други гимназии решават сутрин до здрач задачи. Те ядат задачи по-бързо, отколкото шампион по надяждане на кебапчета. И това е много чудесно, само че те отиват в чужбина и не се връщат. И тези хора, забележете, те не стават математици. Те стават финансисти, програмисти и така нататък. Те не заобичват реално математиката. Медалистите от щатите, които печелят златните медали от олимпиадите по математика, защото щатите са редовно на първо място, да живеят азиатците там, и техните майки особено, азиатските тигри, тези хора после стават математици и печелят медал в Филдс като Теренс Тао или печелят наградите там, на които се създаде Марк Цукърбърг и така нататък. И те възпроизвеждат това преподаване по математика. Те възпроизвеждат тази научна среда. Може училището щатите да не е светущо. Академията там е най-добрата света. И много от тези хора, които минават през тези състезания, после стават големи математици. А при нас отиват само в реализация в бизнеса и те подпомагат глобалното развитие на света, едно много благородно дело. Обаче никой искам да развиме нашата страна. Това е проблем. И има един проблем, че всъщност твърде много се фокусират хората върху задачите и твърде малко върху теорията. И както, ако мога да префразирам една английска фраза, една теорема струва 1000 задачи. Или най-важното децата
децата, особено вече в 5-6 клас, програмите са много различни, много препълнени със съдържание, но това съдържание е абсолютно безсмислено, което те не разбират смисъл на това, което учат. Учат 6-ти клас теоремата на Питагор. Как ще дава тази теорема? Тя просто им се подарява. Те не я взимат. Те не разбират какво означава, те не разбират нейната стойност. Аз ще кажа тук дълбоката същност на тази теорема и до какво води. Но нищо не му става в главата. Минава и заминава. Математиката не е нещо, което може да се недости. И скоростта, с която минаваш през нея, предопределя какво научаваш. Подпределена скорост, т.е. над определена скорост, подпределено време за нещо, нула полз. Но разбира се, да го разбереш, това ти трябва математика. Така, какво казва Архимед? Най-големите учени в историята, хора, които еднакво съчетават и теория, и практика, и се едновременно инженерия, и математици, ето като Архимед, какво казват? Математиката разкрива тайните си само на тези, които доближават с чиста любов, за собствената ти красота. Гаус е един от най-големите, изобщо той има физиката, има приложение и къде ли не. Той се занимава като тинейджър с най-различни проблеми, както от класическата филология, така и от математиката. Решава най-различни задачи на ръка с числа, смятал е просто от любов към манипулации. И накрая на 17 години доказва първата си голяма теорема, свързана с една построителна задача геометрията, която обаче свързана с дълбоки резултати в алгебрата. И тогава решава да се занимава с математика, не с филология. Та въпрос е, че от тази любов, тия безкрайни упражнения, тия неща, които той прави просто за удоволствие, те пораждат неговата необикновеност и той е наречен принцип на математиците, също го има на гроба му, на латински написано. Просто няма как. И това са все хора, които едновременно са практически теоретици, също и Нютон. И в практика, и в теория, в физика, и в математика, и телескопи, и изобретения, и така нататък. Хелмхолц, друг пример, или Лорд Келвин, който е обект на много най-различни анекдоти, между другото. Между другото, смъртта на Архимед е много такъв хубав пример за това как ползата убива науката, с нея убива и себе си, защото той умира от нападение на римски войник, защото поне според легендата той отказва да стане веднага, пречи му на кръговете и войника се ядосва, че го спират и го убива. Всъщност, науката продължава в елинистичния период да се развива в някаква степен, и в Александрийска библиотека имаме и други, но като цяло това е границата между две епохи. Римляните са инженери, но те не са учени. За тях теоретични теории, както сте чели труда на стоиците или мнението на тези Катон стари, примерно, за вечните гръцки глупости, те не продължават с това нещо. Има един такъв хиатус, който започва от тях и се връща после чак с нашите средновекове, с разцвета на халифата и с тегрирането на персийски учени и така нататък. Тоест, тяхната прекалена любов към практиката убива тази теория, с развитие на тази теория се убива и практиката, защото Архимед създава катапулти, създава параболични огледала, с които попава кораби, поне това са легендите. Създава винтове, в смисъл неща, които имат проектно приложение. Няма кой да го замести, само се продължава с това, което е направено. Новите неща не се добавят по този систематичен начин. Няма този разцвет. Те са органично свързани в приложението и теорията. Така, да стигнем до NGDEC. Както казах, NGDEC специално се пита да избягат с математиката, без да знаят, както казвам на английски, обръщане на плот-твист, обръщане на сценария, че аз идвам. Хората много ги е страх от математика, имат пропуски ниво 4-5 клас. Те се кръщават изрази рационални, както менеджер се кръщава работници. Абсолютно безразборно. Човек, както би казал някой, човек не знае да се хване ли за главата или да се помоли, но въпросът е, че това не е тяхна вина. Те са продукт на една система, която просто пропуска това незнание да минава нагоре и то се увеличава, защото в математиката има последователно построение на знанието. На едно ниво, като не знаете нещо, трупате грешки и незнание на следващите нива, става все по-трудно всичко да се справяте и расте каскадно от трудността за вас и се разделят клоновете, знаещи и незнаещи, и нарича това ефекта на Матей. Тези, които имат, им се дава, тези, които нямат, им се отнема. И се получава да ти зависи успех пак в според изследвания от 11-ти клас, от успеха в първи клас. Което е абсолютно недопустимо и просто означава, че няма система на образование, ако това се случва. И между това не е само България, но по сметка на това има държави, пак казвам, Северна Европа и Източна Азия, където няма такъв ефект. Тоест, постижимо е. Така. Пропуски, това са хора, които ще бъдат политици, ще управляват страна, много хора се излезли от там, които после са станали влиятелни в България. Ние искаме хората, които бъдат влиятелни в България, да имат определен начин на разсъждение. Много искаме това да се случи след време, защото в момента да се възпроизвежда това липсата на това наше разсъждение. Не само в момента, последните там много години. Има различно ниво на управление на България, но не е стигало нивото, което примерно да кажем има в европейски държави, северноевропейски и други централноевропейските, Полша, в Унгария, в Чехия. Така,
Това са хора, които разсъждават по различен начин, хора, които имат много богата обща култура, които четат много книги, които се интересуват от философия, от история, отдават им се езици. Има начин да стигне до тях, но по друг път. И разбира се, огромният проблем, заради който говорим за тази кръщена математиката, е мотивацията. Желанието просто да свърши, че по-бързо часа, да си тръгнеш. Или това, което се случи сега на матурите, 7-ми клас, защото матурите, за разлика от другите матури, бяха много по-трудни и се разплакваха, деца излизаха плачещи там, тази математика, и това ще им остана белег за цял живот. Това проблем е най-големия. И решаването на безкрайната Божия задача не оправя този проблем. Дори при мотивираните. Какво става при немотивираните? Така, какво казва Ричард Корант? Един от големите, най-големите математици, немец, ученик на Хилберт, пренесъл своята школа в Щатите. Като творение на човешкия разум, математиката е израз на действена воля, абстрактно съзерцание и стремежа към естетическо съвършенство. Нейни основни елементи са логика и интуиция, анализ и построение, общност и конкретност. Решението в математиката, аз искам да дам един кратък преглед какво означава тази идея с нещо, което се забавлява Галс като тинейджър. Тогава не е имал смартфони да го отличат. Какво е правил Галс? Той се занимавал с най-различни числа. Събирал числа, множавал е, всичко се опитвал да види. И това, което видял, което са виждали древните, те са го загуждали като формула, са го наричали магическо, триъгълните числа. Той е видял така, ето ви тук едно топче. Добавите две топчета, стават три топчета. Едно, две. Добавите още три, стават шест. Добавите още... Това са все такива, имат голяма стойност в Питагорейската школа. Добавите още четири, стават вече 6 по 4, 10. Ето, първото нещо е съзерцанието. Да се удивиш от това и после се стори, че виждаш нещо. После пробваш, но пробваш различни начини за записване, накрая стигаш до този начин. И гледаш. Както много доказателства в древността са просто схеми, чертежи, индийци, араби, гърци и прочие, които казват просто гледай. И гледаш. 1 и 4, 5. 2 и 3, 5. 3 и 2, 5. 4, но пак прави 5. Има някаква конспирация, нали така? Пет плюс пет, 4 по 5 прави 20. Което е два пъти тази сума, естествено. Бре, значи 4 пъти по 5 прави 20. А ние събирахме първите 4 числа. Ето първите 4 числа, сумата им, която е или следващото число 5, а пък е нашето нещо, което искаме е половината от това, защото ние два пъти събрахме едно нещо. Какво прави след това? Никой не скача директно да си мисли формула. Пробва с други числа, пробва до 10, пробва до 100. Подрежда ги по друг начин. Гледа общи закони. И след известно време, след като опитва, стига до формула. Това ви е случай, нека да вместо 10 слагаме буква N, която означава на определени случаи. Може да е 10, да е 100, да е 1000, да е 100 000, 1 милион. Слагаме N. Следващото число, след много експерименти, разбираме, че N плюс 1. Ако събираме примерно до 10, ще получим 55, което е 5 по... Тоест 10 по 11 върху 2. Тоест 10 по 11, 10 е броят числа, които събираме от 1 до 10, по 11 върху 2. Пак следващото число. Стигаме след различни опити до този, така и стигнал и Гаус. Това, което казва Гаус, доста скромно е, аз не се отличавам с нищо от другите хора, освен чрез моето постоянство и търпение, моето упорство. Чрез множество такива примери, по интуитивен път да изича закони, след това да ги доказва. Той първо го вижда, съзрецава го, вижда различни форми, проверява ти форми многократно, като издържат на проверките, става закон, писа да го докаже. И това нещо се доказва по най-различни начини. Най-простият начин е този, който видяхте. Само, че тук вместо да използваме 1 до 4, тук ще го напиша, че май имаме само с хартия. И имаме още един. Ще го запишем така. 1 плюс 2 плюс 3. Тук трябва малко въображение. По-назад в математиката трябва много повече въображение, между другото. Както казва Хилберт, за един негов обещаващ докторант,
който не продължил при него, той стана поет, той нямаше въображение за математиката. N, пак пишем така, N минус 1, тук трябва по друг начин да се мисли, това е едно надграждане, отчастно към общото, така казва Гаус, така трябва да се преподава, отчастно към общото, показва съвзичните си примери, после стигаш до закона, не го даваш. В математиката може само да се взема, не може да се дава. Ето. Събираме го два пъти. И пак го виждаме. Само ще го виждам тук с букви. 1 и n, n плюс 1. 2 и n минус 1, пак е n плюс 1. 3 и n минус 2 е пак n плюс 1. Тоест имаме n плюс 1, n пъти. Тоест два пъти сумата е n по n плюс 1. А сумата тогава, само едното, защото е половина, защото едно също нещо написано по два различни начина, става върху 2. Ето една обща формула, Гаусово сумиране. Това е един начин за доказателство. Директен, бърз, интуитивен. После може чрез него, чрез тази формула да се продължи, да се каже, нека да го кажем сега по индукция. Тук няма време за индукцията, но въпросът е, че е начин да ведеш друг метод на доказателство директно с този пример. Като колкото и да стане, не са само задачите важни в математиката. Защото задачите все пак трябва да се решават по систематичен метод, а не чрез отгатване. Както имах един ученик, който затваря очи, си представя отговор. Аз му казвам, няма стойност така. Фърли монета, отговори го, няма стойност този отговор. Това не е отговор. Това е дар от боговете, не е отговор, който ти си стигнал. Всичко, което да идва случайно, не е от вас. Така, идеята е, че това е много кратка скица, какво представлява един процес в математика, свързан с скритие на нещо. Игра, съзерцание, първо се загледате тези неща, както са се получили геометричните тела при гърците. Имате някакви думата за топка, откъде е, за сфера. Сфера означава топка. Топка за игра, сфера. Такова тяло. Имате гръцки гри, от които идват и другите квадрати, от маса и така нататък. Имаш нещо практическо ежедневно, подреждаш топчета, гледаш някаква хубава картина, идва ти презум някаква закономерност, виждаш е така, пишеш по този начин, търсиш закономерности, стигаш до това писане чрез най-различни изпробвания, стигаш до тук, вече съзираш някаква сянка, така би казал Платон, идея. Изпробваш още многократно, виждаш, че също нещо, стигаш до форма. Е, сега остава да докажем. Това е любимата част на математиката, защото обикновено е много по-трудно да докажеш, колкото да стигнеш. Защото ние имаме много строг критерии за доказателства. Той, между другото, тази строго се развива в историческите епохи. Ето ги тези триъгълни числа. Има не и други правоъгълни, има много интересни загадки, свързани с нечетните числа. Не случайно си го смятали питагорейците за мистични. Отново по такъв начин може да се стигне до тях. Това го казахме. Математиката е свързана с много пряко с теорията. Не става само с алгоритми или с евристика, или само с интуиция. Ти трябва да имаш обяснение на това, което правиш. Трябва да имаш непротиворечива система, логически издържана, която да ти дава нови предсказания, да ти дава нови идеи, да ти дава нови плодове. Както казахме, колко сме по-далеч от случайното, толкова сме повече математици. Дори във втора на врасвате, човек не може случайно да доказва. Той трябва да... И в смисъл, той има интуиция, той има въображение, но след това трябва да мине през определен процес, за да бъде прието това доказателство. Има различни степени на формализъм в това отношение. Аз исках само да дам един пример с картинките. Малко философски. Една картинка от формата Bitmap е просто имате пиксели. Всеки пиксел има някаква стойност за различни цветове. Red, green, blue, червено, зелено, синьо. От 0 до 255, да кажем, ако са такива 8-битови. И имате някаква матрица са едно. Матрица с по 3 стойности във всяка точка. Това ви е информация. Ако обаче имате едно векторно изображение, вие имате също точно математически форми. Форми, формули. Имате окръжности, имате... Разбивате на криви снимката. Разбивате на математически модели. И това вече е знание. Една картинка, която е векторна, е много по-малка в паметта на компютъра, отколкото битмапа. Знанието това прави, компресира информацията. А когато картинката изразява нещо, ако картината е прекалено модернистична или просто някакъв шум, тогава не може да компресирате сигнала по никакъв начин и никакви формули не могат да обхванат. Когато имате случайност, не може да обхванете с формули, не може да правите по-малка тази картинка. И всъщност математиката и компютърни науки могат да ви дадат една много важна разлика между информация и знание. Информация е това, което идва, това, което има обучение към математика и това, което се надяват всички хора, без да знаят как го направят, е да постигнат знание накрая. За съжаление, резултатите от изследванията не показват огромни успехи в България. Поне средното ниво е много важно. Само крайните стойности не са толкова важни, защото малко подобрение на средното ниво дава големи
големи подобрения в крайните стойности. Много повече медалисти ще имаме, като все малко повишим средното ниво в страната. Извинявам се, тук ще го пропусна малко, защото това е... Планирах лекцията да е по-дълго, но ми казаха, че един час е човешкото, а не мъчителното. Исках само да кажа, че има една много пряка връзка в... Всъщност... Кое е напред, кое е назад? Да. Да, нищо. Превъртяхме... Имаме такова цикличност, така че... Извинявам се. Инстинктивно се противя на обратната потреба на дистанционното. Това, което ви казвам, един вид и някакво резюме на това, което казвам и правим и в училище, освен че ще имаме и задачи. Това е ясно, по дефиниция, че има и задачи там. Разбира се, аз търся доказателства, които се доказва нещо. Идеята е следната. Постулата на Евклид, петия постулат, който всички се опитали да докажат толкова векове и така не са успели, защото не е аксиома, казва най-просто така. Имате две прави, тези две прави, пресичате ги с трета права и тая сума от тия вътрешни ъгли, ако е по-малко от два прави ъгъла, 180 градуса, това означава, че тия две прави ще се срещнат от тази страна, от която е тази сума по-малка, защото тук става по-голяма. Нали, правата линия е 180 градуса, седя този ъгъл. Тук, като е по-малко 180, тук ще е по-голямо 180. По-прости случай, когато имате две успоредни прави. Пресичате ги с трета и двата такива вътрешни ъгъла се допълват до 180. И от това директно може да стигнете този постулат еквивалентен на теоремата на Питагор. Те са взаимно заменими. И може да стигне по много бърз и кратък начин между двете, не през много дълги и безкрайни доказателства. И пак да е достатъчно строго, като за ученици се пак. Това, което ми прави някакво доказателство, не е това, което Хилбърт би е очаквал. Но въпросът е следния. Въпросът е, че като се знае, че сумата от... Това иска да кажа, че... Също това, че го... Извинявам се, пак обърка скоростта. Има че ли... Боборец да... Ами... Черното е напред, а строкичката... Да, аз също не по-строката, да. Ето защо. Добре. Най-просто нещо следното. Имате тук... Да кажа бързо. Ето ви две успоредни прави. Пресичате ги. Така, пресичате ги втори път. Така, той ъгъл и тоя ще бъдат равни. Късите ви се правите са равни, защото вътрешния ъгъл и този се допълва до 180. Този ъгъл и този се допълва до 180, но този и този също се допълва до 180. Оттам ще произлезе това равенство на кръстните ъгли. Този и този ще бъдат равни. Т.е. тук е този алфа и този алфа. Тук е огледалното, правим същото. Този и този също ще бъдат равни. Защо? Защото, да повторя, алфа плюс този прави 180. А този плюс ето този също прави 180. Това, което казваме за постулата на Евклид. Съответно, този и този са едно и също нещо. И от това, че този и този са едно и също, и че сумата и тук е 180, дава, че този и този, оттам идва свойството кръстните ъгли да са равни, плюс господините прави. Ето ви кръстните ъгли равни. Тук слагате бета, и тук ще ви даде отново този кръстен ъгъл само, ще бъде бета, по същия начин. И какво излезе? Сумата от тия три ъгъла трябва да ви даде 180 градуса, защото една права линия с ъгъл 180. Да, прави се едно. Този и този прави 180, ама този и този са същите тия три ъгъла. Съответно, сумата от ъглите в един триъгълник е 180 градуса. Това е най-бързи начин да се докаже. Има много по-дълги, има разни видеоклипи от различни канали, където това минават 7, 8, 9 минути по много заобиколен път. Е, това е най-бързият начин. От тук с един малък по-голям скок, защото трябва да кажете нещо за аксиоми и да кажете какво означава подобие. Подобието много лесно се разбира интуитивно. Подобие на фигури, какво означава? Когато фигурите имат една и съща форма, но различни мащаби. В случай с триъгълници това означава, че за да имате една и съща форма и трите ъгъла трябва да са равни. Но понеже тук е три ъгъла прави 180 и тук прави 180, ако намерите два, те типа необходимо ще бъде и той същия. Една и съща форма, различен мащаб. Свиват равномерно или разпъват един триъгълник. Същата форма, по подобни триъгълници. Оттам всички вътрешни зависимости, става дума за медиани, височини и глуповящи,
се разпъват по същия начин. Ако вземе този триъгълник и му двете страните, да кажем, че някакъв Питагоров триъгълник, прав, Питагорови тройки, 3, 4, 5, то го двоите ще стане 6, 8, 10. Всичко му се удвоява. Еднакво. Вие не го деформирате, вие само го увеличавате за това, което двоите тук, ще двоите и тук. И ще двоите и тук. И височините ще се удвоят и всички други метрични зависимости, така да кажем. Всички други дължини вътре в триъгълника ще се удвоят, защото не го деформират. Равномерно оставя непроменено свойство на фигурата при равномерно разпъване или свиване. Това е при подобието. А теоремата на Питагор, като знаете това подобие, сега има някои неща, които са аксиоми сега в тази геометрия, няма всичко да как да докажем много от себе си. И като знаете сумата от тия триъгъла, тук директно може да докажете теоремата на Питагор много бързо и просто. Идеята е следната, това е височината в повърния триъгълник. Той е бе прав. Той е прав и той е прав. Значи той е малкият триъгълник, има един общ ъгъл с големия и тук има един прав. Той е съгъл бета плюс прав ъгъл, два ъгъла. Значи подобни триъгълници. Този триъгълник е умалена версия на големия. Този триъгълник пак има прав ъгъл и пак има общ ъгъл с големия. И той е умалена версия. Едно свойство, което се нарича малко по-засукано, транзитивност, казва, че като тия двата по-отделно са подобни на големия триъгълник, означава, че помежду си са подобни. Но това е пряко свойство на дробите, не могат да се съкръщават. 6-8, като съкратите, става 3-4. Тоест 3-4 и 6-8 са равно също нещо. Те са в един клас, така се каже, еквивалентност. И от тия ъгли много бързо може да се направи теоремата на Питагор, като знаем, че и тази височината има също коефициент на подобие. Какво получаваме? Може да сметнем лицето по два начина. Сумата от това лице плюс това лице плюс голямото лице. Б по тази височина, защото в правоъгълен триъгълник катетите са височини, тъй като това са прави тъгли. Б по АХ върху 2, това лице, това ще бъде, тук ще някаква друга височина ще има. Но въпросът е, че сложението на това лице върху цялото лице, което е С по СХ върху 2. Ето тук може да съкръщаваме на воля. Това ме пита ученици дали е седмица, като съкръта така. Казвам, трябва да тълкувате сега, как кажете. Имате Б върху С по АХ върху БХ. И тук идвате на момент следното свойство. Каквото съотношението на Б къмто С, защото са подобни триъгълници, това е съотношението на височините. Едно и също съотношение. Преди малко това казахме. Удвоявате триъгълник, удвоявате всички страни и височината. Всичко. Тоест B върху C и това върху това са едно и също нещо. Така че можете вместо това да сложите пак B върху C. Това се нарича коефициент K. Може да не го наричате така, но въпросът е, че това и това съотношение са еднакви. Тоест може да кажете B квадрат върху C квадрат. Като кажете B квадрат върху C квадрат, това може да направите аналогично и тук. Тук стане някаква върху С квадрат. А това лице плюс това лице, понеже е равно на цялото лице, Б квадрат плюс С квадрат върху С квадрат, т.е. С квадрат плюс Б квадрат върху С квадрат, ще даде единица. И директно Питагор с подобни триъгълници, с формула за лице, но въпросът е, че това много бързо се стига, може да стигне много бързо от Евклид до Питагор. Това подобност е защо са взаимно еднозначни и как се стига по обратния път, отделна тема, но въпросът е, че може много бързо да ескалира, така да се каже. Вместо си по много обходни неразбираеми начини. И важно, че може по много начини да се покаже едно нещо. Теоремата на Питагор има 400 доказателства. И на времето хората са завършвали гимназия, само като намерят ново такова. По уния хубави времена. А пък да ви кажа, какви са били изпитите за учители по математика в Германия, като сега за професори. Трябва да имаш нови доказателства, нови резултати, за да станеш учител в училище в Германия, 19 век. Така. А иначе само да ви подскажа, че ние живеем в един неевклидов свят. И в този неевклидов свят, ето да кажем, този паралел се пресича от два меридиана, които двата сключват прав ъгъл с него. Обаче не е като при Евклид двете прави, които пресичат с прав ъгъл да са успоредни. Ами тия прави тук имат две точки, в които се събират. Ето ви при Евклид как би било на пълхоправата линия. Ето ви де прави, два прави ъгъла. Тия двете прави са успоредни. Тук тия прави се събират две точки върху тази повърхност. Това е друга геометрия. Това е геометрията, която ползва физиката.
Те са свързани пряко в Евклидова с Евклидова, но не влизаме дълбочина, но въпросът е, че е това нещо, което би могло да се учи в училище, не се учи. Не е нужно да се учи на нивото, на което да кажем го използва Айнщайн или други хора, но може някаква представа да се създаде по тази тема. И да им е интересно на децата. Може дори да се каже, макар че да се докаже абсурдно в училище, да се каже защо, като вземем кълбото, земното кълбо от глобуса и вземем картата и като я разпънем, не прилича на карта от атласа. Защо не може да се получи карта без да се деформира образ? Това е много дълбока резултата област. Не може да се... Нещо, което не е постигнал Гаус на времето, да е рекал това на латински, и теорема егрегиум. Много голямо постижение. Но въпросът е, че на някакво ниво тия неща могат да се разкажат, да се покажат и да се говори за странни неща в геометрия, като имагинерни точки и други подобни. До определено ниво, защото това е пряко свързано с мотивацията. Няма как да нещо да му е интересно на човека, ако той цял живот някакви инструменти учи, а ти инструменти реално имат смисъл, когато се използва за нещо истинско. А той само инструментите е усвоил. Защо? Защо го правите? Защо го учим това, господине? За какво ни е синус и косинус? Хора, които пеят в хора, музиканти, за какво ни е синус и косинус? Или пък архитекти. Ето тук подобието. Подобието на триъгълници най-красиво при най-симетрични от всичките е равностранният триъгълник. Що е симетричен? Защото взимате го, въртите го около оста и на триъгъла, на който може да го завъртите, получава същата фигура. Това е на 120 градуса. Го завърташ, получава същия триъгълник. Още 120 пак същия. Много хубав симетричен триъгълник. Този триъгълник вътре е подобен. Тук средите на отсечките, като свържете, може да докажете, че всичките той е подобен, той и той са четири еднакви триъгълника, те ще са подобни на големия, защото са наполовина смалени, така се каже. Това може да направите итеративно всеки път, многократно итеративен процес. Това се нарича фрактално множество. Това е малко повече математика, но много красиво. Сега до безкрайност може да се ги свивате. Това е нещо, което може да се използва при илюстрация, но по-задълбочено няма как да се даде девети клас. Обаче девети клас може да се говори за парадокси, при които с елементарна математика може да стигне дълбоки изводи за физиката. Ето това исках да ви кажа. Да цитираме Платон. Това, когато го споделих на времето в Фейсбук, хората се смяха. Само, че няма право да се смеят на Платон. Недостойно да се нарича човек онзи, който не знае, че диагонална квадрата е несъизмерим със страната му. Защото тази несъизмеримост има дълбоки последствия в нашия ежедневен живот. В науката физика има дълбоки последствия. Това, което ни казва това нещо, е, че корен от 2, примерно, не може да се представи като отношение на две дроби. Тоест на две цели числа, като дроб. Никаква дроб не може да представи точно това число. Ей, тук вижте каква се нарича рекурсия. Това тук показва как се, като за деветокласници, как се прави с корени, че корени са много трудни. Тук може да направите рекурсивно. Ето, стигнем се до това, че корен от 2 е равен на 1 плюс 1 върху 1 плюс корен от 2. Да, но тук имате израз за това. Нека да го сложим. Какво може да стане? Не така. Слагаме го. Получаваме това. Ама пак може да го направим. Представете си, че си компютър на програма и нямате критерии за стоп. Пак го слагате. И така може до безкрайност. И също това, което получавате една безкрайна верижна дроб, и това число реално не може да се представи с дроб. Това няма край на дроб, няма такова представяне. И тук веднага излиза една дълбока истина, свързана с дробите и с рационалните числа. И защо е имало такава криза? Защо спре да ползват числа древните гърци? Защото не че са го знали толкова явно, колкото ние сега, но въпросът е, че рационалните числа могат много точно да приближат всяко едно ирационално. Ето тук спирате допринно до 100-то ниво на дробта, много точно сметка получават. И въпреки това, множеството на рационалните числа, то, което е безкрайно, е много по-малко от това на рационалните, което също е безкрайно. Получава съотношение между две безкрайности, което дава нула. Тоест, вие да кажем, ако тръгнете случайно да изберете в кривата права с един безразмерен пръст някакво то число, шансът да е рационално е нула. Някои безкрайности са по-големи от други. Това е много голям резултат, който има последствия върху физиката. Искам да прескоча директно на него, че бях правил по-голяма презентация, отколкото трябваше. Директно на този парадокс, да. Така. Апорите на Зенон, значи теоремата на Питагор е причината да спрат хората да се занимават с числа там и да се минат геометрия, защото корен от 2 не може да го сметнете точно, но може да го начертаете точно. Чертаете квадрат, диагонала, начертаете, готово, корен от 2. Пристана едно. Всичко е точно, както казва поета. Обаче, има други проблеми в логическите основи на математиката, които посочва Зенон, много от които са решени чак през 19-20 век, примерно опора за мярката. Теория на мярката, а някои и до сега не са решения, а не се знае дали са решими. Искам да ви кажа за него, защото той може да се обясни елементарно. Дихотомията, апорията на дихотомията, застигнал тук до там, трябва да стигне до средата на това разстояние. Застигнал до средата на това разстояние, трябва да стигне до тази среда. Застигнал до нея, трябва да стигне до тази среда.
и така нататък до безкрайност. Аз реално трябва да направя безкрайен брой действия. Това не се решава, човек като каже, че този ред сходящи дава числото 1, сумата 1 върху 2 на степен n, до безкрайност, като събирате, ще даде 1. Идеята на този парадокс е, че вие трябва да направите този безкрайен брой събирани. Вие трябва да направите този безкрайен брой крачки. И това е проблема с пространството. Ако пространството е делимо до безкрайност, как така правите изобщо това движение? И казват, хората са чудили много на тази тема и накрая физиците казали, пространството е дискретно, да кажем един планк разстояние минимално, всичко е наред, няма проблем, не се притеснявайте, спете спокойно. Но се появява Херман Вейл, най-великият математик след Хилберт по това време, не само по това време, и казва, да, ама не, дами господа. Той казва така, пространството е дискретно. Това е някаква грид 10 на 10. И разстоянието е просто броя квадратчета. Това разстояние тук е 10, тук е 10, ама и тук е 10. Какво излиза? Че диагонала на квадрата е равен на страната му, който означава, че теоремата на Питагора не важи. И забележете, че тук се сложи никакви размери. Няма значение колко са малки тия квадратчета. Всяка произволна крайна размерност на тази мрежа ви дава същия проблем. Това, че отивате към нулата, не ви решава проблем по никакъв начин. То не схожда към това, което ви искате. То не схожда. Колкото и да е малка тази мрежа, проблемът остава. И всъщност има фундаментална разлика между дискретно и непрекъснато, която не се оправя с това, че едното произволно се приближава до другото. Също както беше за уния числа. Това е същото нещо, което бе говорихме за рационалните числа. Това, че можете много точно да проксимирате едно рационално с дроб, пак не ви решава проблема, едното множество е безкрайно по-голямо от другото множество. По същия начин. Дискретно пространство не ви решава проблема, колкото и да е малка тая минимално разстояние. Просто това е друго, съвсем друго нещо. Фундаментално са различни. И понеже ние в практиката виждаме, че може да мерим и че горе-долу е вярна теоремата на Питагор, ние разбираме, че всъщност поне този аргумент за дискретно пространство не държи. И за сега не е решен. Аз съм чел различни статии, те самите си казват, предлагаме метафизични аргументи. Дисклеймър на английски. И това е нещо, което може елементарно да се обясни, е всъщност много интересно и не си има хора, които не спят нощем заради това. По-страстните привърженици на определени теории в физиката. Понеже за разлика от чиста математика в реалността има много модели, които могат да покажат едно нещо и никой не е ясно кои са правилните модели и всеки какъв модел е предпоследен, което е просто по-забавна този вид наука. Това е малко, ще го пропуснем, защото колко време мина? Някой знае ли? Ага. Добре, дай, може да го кажа това. А как знаеш, че мина време като невъзможно движението? Само не знам. Така както и де. Ние правим невъзможно всеки ден, това е хубавото. А имаше нещо свързано с математиката и с как човек не може... Това между другото в книгата Гьодел Ешербах е първи диалог. Мала лека критика към Дъглас Хофстатър, че някои парадокси не ги разбира до край. Но пък те не ги разбират много хора. Но въпросът е, че това е първият пример за ситуация, в която човек, която трябва да се изкочи от една система, за да се използва логика. Имате следното нещо. Тук започва, това е разказ на Луис Карл, Чарлз Доджсън, този математик, който го знаете от Аристотелата на чудесата. Той пише една такава кратка бележка, която между другото причинява доста неприятности на някои логици като Ръсел. Много обича така да ги... Това е символната логика, ма любима на Чарлз Доджсън. И тази бележка е следното. Разказва се в една така повествателна форма, как е приключил бягането на Хил и Костенурката, как Хил все пак успял да настигне Костенурката. И благодарение на това, че все по-малки крачки правила тя. И Костенурката го пита, добре, но ако правих все по-големи и по-големи крачки, ще ли да можеш да ме настигнеш? Разбира се, че не. И минават към една следна тема. Тя му предлага да докаже в екологически път нещо, което е от Евклид, понеже е голям привърженик на Евклид, Чарлз Доджсън. Той е много ортодоксален математик, между другото. И много обича Евклид, не е харесвал модерния вариант 19 век на геометрията. И така казва Евклид, нещата, които са равни на едно и също нещо, са равни и помежду си. Или при подобието. Там имате два подобни, те на трети триъгълник, подобни са и помежду си. Две страни на триъгълника са равни на едно и също нещо. А бе, извода, следователно, двете страни на триъгълника са равни помежду си. Това е от пропозиционална логика. И така, казва Костенурката така, аз мога да приема А и Б, но не и да приема Z. Мога да приема, че от А и Б следва Z и пак да не приема Z. Какво правиш тогава? Той казва, добре, тогава ще кажем, че ако А и Б са верни, то Z трябва да е вярно. Костенурката казва, добре, ще приема това твърдение за вярно, но няма да приема Z. И тогава какво ще направиш? Ще повтори още едно такова. Тя ще каже, добре, да, аз пак няма да приема. Аз ще приема това, че е вярно, не че Z следва от всичките до сега. Какво правиш? Получава безкрайна регресия. Това е много тънко захващане. Обикновено, когато човек го чете, който не е специалист в тази област,
дойде математик, но не е специалист в тази логика, и получава някакво чувство за нещо нередно, като го чете. Как така няма тя да приеме? Какво означава, че няма да приеме? Идеята е за правилото за извод, modus ponens, че това не може по логически път да се направи, това трябва да се вкара на сила, диви да е като аксиома, или да аксиома, както прави Ръсъл, че просто приемаш тази ситуация и това е, или да вид на сила трябва да го убедиш. Ако някой откаже да следва правилото за извод, ти по логически път не можеш да го накараш, трябва да изкочиш от системата, да го накараш да разбере. Вика, дори в математиката не може само с логиката, и малко на сила. Пък става хубаво все пак случая. Но това е една много хубава бележка, защото свързва с проблеми с формалната логика, които после възпроизвеждат на много по-сложно ниво от Гьодел в други връзки, свързани с аксиомите. Но въпросът е, че наистина имате някакво ограничение на тази формална система. Тук се решава да кажем нещо, добавя се като аксиома това правило, оправя се положението. Но все пак трябва да се добави, трябва да се задължи по някакъв начин. Иска да ви дам пример за това, че има такова изказване от математици, че, и което е много хубаво изказване, математиката наука за очевидното. Най-проблемът проблем е, че това, което е очевидно, трябва да го докажеш. А доказването очевидното изобщо не е очевидно. И разликата между гръцката математика, примерно индийската, е, че в Индия тези неща се чертаят и се остават, и както казах, Хаскара, гледай, а в гръци са опитали по логически непротиворечив път да ги докажат. И тия противоречия, които Зенон или Питагор откриват, до голяма степен ограничават техните изследвания. Питагор ги ограничава в областта на геометрията, парадоксите на Зенон ги спират в развитието на, да кажем, динамика, т.е. вкарването на времето. И всъщност творческото време на Европа и на Исляма, и на Западна и Източна Европа е това, което хората просто не ги интересува чак толкова много старостта, просто полето на въображението, на интуицията и решават задачи без да имат всъщност сигурни основи под краката си. Колко са сигурни. Това казва Бертранд Ръсъл, този логик. Казва, че математиката е наука, в която не знаем за какво говорим, сме сигурни това, което говорим, дали е вярно. И да опитате да сложи непротиворечива логическа основа на всичко, който негови опит не е напълно успешен, но пък дава много плодове в програмирането. И обектно-вариативно програмиране идва от неговите типове. Така, искам да се върна обратно. Това е малко резюмирано нещо, което съм разказвал и начин, по който работя като това, което е извън така системата. Но въпросът е следното. Отново, това е целта на образованието. Образованието не е нещо, което просто означава да получиш диплома, да получиш лиценз, да си утре готов за нещо. То дори не е малко по-научно така разглеждане, да си готов целия си живот, да се адаптираш към средата, да оцеляваш в една среда, която е човешка среда, урбанистична среда, научна среда, всякаква среда, адаптация в общ смисъл, който много повече би обхванал идеята, но пак е утилитарно. Образованието е да се запази това много ценно детско любопитство, с което се появяваме, което ни кара да играем, да разкриваме света, да търсим закони, да търсим модели, да търсим обяснение. И когато човек не е подготвен, той търси обяснения, които са абсурдни, конспиративни, когато е подготвен, прави общо по-абсурдни, но пък работещи такива математически и логически обяснения. Но това е повик на любопитството и това желание да правиш нещо. То трябва да се запазят и да се култивират, защото няма как да получиш истински експерт в една област, който не си обича работа. И няма как в едно общество, в което толкова повече зависи от данните, от анализа, толкова повече се изкривява информацията, която стига до нас, понеже просто хората не са специалистите, които я предават. И никой не е специалист във всичко. Дори да си специалист в едно нещо, трябва огромни усилия човек да направи, за да бъде. Какво става в една безкрайно разширяваща се познание? И без това любопитство, което да те накара да четеш цял живот, да учиш цял живот, да ти е интересно цял живот, да работиш цял живот с хъс, с страст, просто няма да постигне никакви цели. Не само естетическата цел да имаме културно общество, в което насилието и грозотата са някаква рядкост, чисто утилитарните цели няма да постигнем. Без естетическата част и утилитарната просто изчезва. Имаме исторически паралели по тази тема, прекаленото забиване е само в практическите изследвания, между това е проблеми на съвремето, ако тези проекти, които са кандидатства, все по-така се търси и пряка полза за конкретно нещо, за това, за това, все по-малко се инвестира рисково, защото науката е нещо много рисково, което може да дам пример. Конищите сечения са една игра на древните гръцки математици, правена 18 века без идеята, че има някакво приложение. Иначе се оказва, че са фундаментални за физиката. 18 века по-късно, както се казва, тогава става ясен смисъл от това, което са правили хората. Те са го правили за удоволствие. Един от великите математици Харди, не Томас Харди, това е друг човек, така, пак готин, това казва, аз се гордея, че моята математика няма никаква практическа стойност. Само човек сега свърти в глава, защото криптографът много зависи от неговите теории на числата. Въпросът е, че никой не знаеш кое ще скочи заек и трябва да има една екосистема и култура, в която се развива наука във всяка посока,
част от която да след време ще даде полза, друго няма да даде. Но това е като рисковото инвестиране. Инвестираш на 1000 места, едно ще се дигне, но ще дигне на безкрайно ще дигне. Това, което Айнщайн е направил като чиновник, без него няма GPS. Той дори не е получил никакви еврофинансиране за това. Той просто е бил чиновник и си писал теориите, гледал какво правят Планкаре, без да го цитира, сега да критикуваме малко. Правя нещо друго, взема на Лоренц по образованията, взема на Майкълсън опита, състава една теория, става теория, се оказа, че не може да правите геостационарно сателит, защото толкова бързо летат тези сателити, че трябва релативистична корекция за масата, защото с нарастването на скоростта нараства и масата. При тази скорост на сателита трябва да се коригира, не може с класическия път само да минем. Макар че нас доста често иска трябва да минават по класическите, но тази ситуация не може. Трябва да го използваме това. Без него няма GPS. Много от тия фундаментални неща, без тях няма нищо, няма криптография, няма сигурност, няма и пък финанси. Макар че пък управляваш финанси, ще е по-добре. Но въпросът е, че вие не знаете къде кога нещо ще бъде полезно. И трябва да някаква част от науката да свърна с рисково инвестиране. А нямате наука без училище. Не може да половината ви население да отива в социална грамотно, всеки, който има право да гласува между другото. Освен че има всякакви граждански права, освен че и по всякакъв начин въздействат на обществото и хората се адаптират един към други, се имитират. Половината общество да излезе направо, да го кажем честно. Социално грамотно означава некултурно. Излизат некултурни, защото математиката е част от човешката култура. Излизат некултурни, половината хора и вие искате после да правите каквото и да е. Нито ще направите цивилизовано общество, нито ще направите сериозен икономически ръст. Как направиха скока си азиатските държави? Много сериозно инвестиране в наука и образование. Много сериозна ценност. Акио Морита, основателя на Сони, казва, Япония успя да се дигне след Втората световна, заради качество на нашето образование. Ние просто имахме страхотни кадри и огромно количество кадри инженери, които да извадим веднага, с които да направим този ръст. И винаги било силно това образование от ерата Мейджи насам. Тоест не са чакали само да дойдат американците. Те са били подготвени. Скока, който прави Срещу Азия през това нещо. Скока, който прави Северна Европа, Полша дори. Полша не са извънземни. Не ги знаем по-лесно, нали така? И те го правят този скок. А ние къде сме? И отново да повторя, мотивацията е много важна, а прекаленен фокус върху задачи, прекаленен фокус върху практиката убива дълготрайното. Нещото, злобата на деня убива века. И погледа, липсата на поглед върху нещата и прекаленно фокусиране върху отделни детайли, отделни задачи, много хубаво да правиш много задачи. Гал с решаването на задача станало, както той казва, но това не може да изчерпва всичко. И не може да човек да очаква, че с безкрайна работа в тъмното, ще може да построи насляпо катедралата. Крайна сметка трябва да има поглед отгоре. Поглед като на Клайн, като на Хилбърт, като на други, които са могли да обединяват клоновете. И още повече, че тяхта специализация на науката, още повече иска от нас да има все пак поглед, защото още по-голям риск да се изгубим гората. Да се върна това, което прави ЕНГЕДЕК, искам да се похваля, че не съм изкопирали учениците. Да бяхме нарисували на дъската доктор Томо със сърчица. Въпреки мъченията, сега те имах класно с различни доказателства, въпреки че си написах 150 страници и материали и съм ги по социалните мрежи съм ги спамил. И много хора значително постигнаха значителен прогрес. А между другото, аз отделно съм правил експерименти с още по-такава популация, свързано с петокласници. И си мислете, че само защото са пети класа съм намалил нещата, които съм казал. Други неща, напротив. Още по-добри резултати. По друг начин е просто. Просто да се обади едно дете да ти каже, че да каже на своята баба, учителка по математика, че един час да говори колко нещо са дробите и тя да пита как го правиш това, аз да кажа, не знам, аз не ги харесвам толкова. Какво да ви кажа? Просто трябва да се по друг начин да се работи. И много е важно, че учителя трябва да си обича работа. Обаче учителя му пречи активно да си обича работа, защото спилно има уникална атмосфера за пълна свобода и безотговорност. Имам. Самовластен държавен. А учителите нямат никаква свобода. Те имат много строг план. Ако този план не се изпълни една хилядна от него, видят експертите пред децата и правят бележки, защото не си вършиш така часа. Това е отива в атестацията, няма да получи брутално финансиране. Увеличението на заплатите от януари ще се върху тия атестация ще се прави. Няма да е за всички. Не. Разбирате ли какъв капан са? А какво се случва с авторитета на учителя, когато така му влезе? Къде отива? А как се преподава с авторитет? Вместо да инвестират в хората, те инвестират в своето неразбиране на статистика, защото равенство на качеството на образование на значащички да знаете едно и също нещо и всички по един същ начин се преподават. Хората са различни, преподаване е абсолютно еднакво на всички различни, усилва разликата. То създава, усилва проблема, той се е самоподхранва през годините, защото имате последователно развитие на математиката. Имате пропуски от четвърти клас, аз видях от четвърти от трети клас, които отразяват до девети нагоре. Трябва първо да минеш през тия пропуски, между другото, качва по-бързите начин е чрез мемета. Дам една тайна. По-добри мемета, по-добър хумор, по-бързо се запомня. Хумор запомня много бързо.
Но въпросът е, че трябва да поделеш това, имаш 3 часа на седмица, имаш популация, която мрази математика, която не вижда смисъл изобщо. Така да видиш смисъл, ако не знаеш. А как да знаеш, ако дори това, което си учил правилно, си го учил, защото ти не знаеш къде са връзките, с какво се връзва това, къде е смисъла? Аз, за съжаление, им дадох малко да изведат синус и космос с Питагор, нямам време да му обясня смисъл и така казах, господин, аз не го разбирам тия синус и космос. И почвам си говорим за музика. Да кажем, все пак Питагор беше прав, нали, че всичко света е музика, защото всичко може да се проксимира с Лорена Фурие. Си говорим за хармоници, трептения и така нататък. Да разберат какъв е смисъл, това въртене, колебание. И защо мина, че този синус? Защо пишем тези букви? Какво означават? Те са носител на знания, но много синтезиран. И най-важното е, че печели цялото общество за безкрайно период време напред. Нека да го обучаваме математически. Ние те интегрираме до безкрайност. Не гледаме за днешните само, не гледаме за утрешното поколение, не гледаме за как оцелява човешкия вид. Неговите цели са оцеляване на безкрайно период време напред. Не са да има за следващото поколение само. Ако оцеляваме само за себе си или само за сегашните си деца, нито сегашните деца, нито ние, нито всички нататък ще са добре. Ние трябва да може да следваме в различни честоти, така паралелно. Да гледаме за сега, за утре, имаме неотложни проблеми, имаме средносрочни, имаме дългосрочни. И отново да се повторя, както цялата тема на лекцията, не може да следваме само в едно измерение, не може да мислим само за ползата. За да има полза, трябва да има красота. Аз ще ви кажа много прост начин как красотата спасява света всеки ден. Защо са кръгли капаците на шахтите? Защо не са квадратни? Квадрата има такава симетрия. От края на ред, от четвърти ред се нарича тази симетрия. Ето го центъра. Взимате го, въртите го веднъж, на 90 градуса получавате същата фигура. Звъртите го на още 90, получавате същата фигура. Може да го въртите 4 пъти, без да промените фигурата. Всички други градуси го сменят и не се спада със себе си. Не се изобразява в себе си, както се казва. Взимате го този квадрат, изправяте го, този капак, ако е квадратен, изправяте го, завъртате го по диагонал и той пропада. Защото диагонала на квадрата е по-голяма от страната му. Тоест пространство не е дискретно, така че не може да се отървете, пропада вътре. Ако обаче е кръгъл, кръгъл има безкрайна симетрия, без значение как съм го нарисувал, както да го завъртите от получателно и също нещо. На всеки градус същото нещо, същата размерност, същото нещо имате, съответно както и да въртите капака, няма да пропадне. Освен ако сте претренирали същани, това може да успеете, но в принцип няма да пропадне. И симетрията ви спасява всеки ден. А между другото, симетрията в основата на никакъв теории в много приложени науки. И затова казва един от големите физици Вигнер, че не обясним ефективността на математиката в науките, защото използвате някаква произволна теория от висшата алгебра, свързана с симетрия, групи, предсказвате огромен брой частици, които се появят, те наистина се появяват и сте в шах как така първата теория, която сте побърз, казва толкова ефективно. Откъде има толкова много смисъл в света? Това е много интересна статия на Вигнер, между другото. Ами, не има ли още нещо, което да кажа? Да, секунда. Между другото, мнението на Бенджамин Франклин, Джордж Вашингтон, всички основатели, Линкълн и така нататък основателите на САЩ за математика е изключително позитивно. Бенджамин Франклин казва така, за доказателството говори, не за задачите. Математическите доказателства са една много полезна логика, по-полезна от това, което се изучава в училище. И служи за правилно изграждане на ума. Какво казва той? Твърди се, че египтяните, персийците и спартанците рядко избирали нови царе, които нямали известни знания в математика, като са считали непосветените в математиката за неспособни да правят верни преценки и следователно негодни да управляват държавата. Мнението на основателите на щатите, да говорим за мнението на Наполеон. Какво казва Наполеон, когато заварва при него управление урязания бюджет на Екол Политехник и го възстановява? Ние не колим кокошката, която снася златни яйца. После казва друго той. Ако не се занимавах с военно дело, ако не се занимавах с такива дела, щях да се занимавам с математика. И съм сигурен, щях да постигна резултати, може би не колкото на великите Лагранж и Лаплас, но перифразирам свободно, но щях да занимавам се с това, защото това е ново средство за вечно прославяне и за намиране на истини, които стават завинаги верни. Поне в някакъв смисъл. Човешкото разбиране може да се промени, но все пак. Мнението на такива държавници или пък на Петър Велики, който основава Руската академия, който кани Ойлер, Ойлер, който пише 90 тома на латински, Ойлер, който знае Енидията на Вергилий на Исус, знае всеки стих от коя страница, който паралелно на тия поля статия на седмици писал цял живот средно, паралелно на тия неща, той е чел всичко по това време, което се е писало като литература, знава всичко за опера и така нататък. Ойлер, който сам е написал половината математика, така да се каже, го поканил там, той се дава една школа, оттам идва руската математическа школа, руски принос в математиката огромен.
Или по това, което прави Фридрих Велики в Прусия, там с Александър фон Хумболдт. Има управници, които са разбирали стоимостта на това нещо. Има и в днешно време. И в други държави го правят частни инициативи. В Англия, в щата са частни инициативи. Например, събира се частни дарители, богаташи, които са забогатели по един по друг начин, създават института за напреднали изследвания в Принстън, дарят му пари за напълно теоретични изследвания. Не е нужда да всичко държат. Там казвам, че има хора, които са го оценявали. Също, както са оценявали изкуството, по много сходна причина, защото това е просто изкуство с доказателство. Или както се шегувах с моите ученици, които учат старогръцки, и тук ползваме буквите, само че ги събираме, изваждаме, делим и ги ползваме. Както има много цели, както казах, и между другото ние трябва да си мислим за производство на тази наука. За да произвеждаме учени, не можем само тези, които са максимално мотивирани, решават по 20 000 задачи всеки ден да ги очакваме, защото те имат някакви други цели. За съжаление, в България не се получава както в щатите, да всичките олимпийски медалисти да стават велики математици, да получават филц медал. Макар ще като получат по 3 милиона награда, не са пък толкова неуспешни финансово. Не. Те имат и проекти, и други. Заплатите, освен това, в тези университети, Станфорд и прочие, хищни са за подценяване. Дори човек да е по-комерциално настроен като мен. Въпросът е, че ние трябва и това да осигуряваме, възпроизводство на тази система. Освен това, навлиза моделирането, навлиза много хуманитарната наука. Има неща като социофизика, има вероятности методи в историята, математическа биология, популационната динамика, свързана с политически решения. Има много, много неща, които се почва да интегрират тия науки. Какво разбира, не случайно, между другото, щатът е с кандидата с САД за всяко една в университета, не е без значение какво ще учиш. И този САД покрива всичко. И това мислене ти трябва навсякъде. Каквото и да правиш, ти трябва да правиш определен научен метод. Трябва да имаш определени възпроизводими резултати, когато науката го позволява. Или определен начин на разсъждаване, което не го позволява или философия, или история, по която не може да тестваш, но трябва да може да построяваш нещата правилно. Мисля, че това се почва да интегрира. Край на кажете, това е просто като кръвоносна система в тялото математика. Тя обединява всички тези неща и със времето се почва да обединява. И да перифразирам Ленин или Маршко беше казал, че математизацията е неизбежна. Така че... И много да кажа, че просто да ти набият 300-500 страници учебник с факти, този факт в изолация, този факт в изолация, това не е математика. Математиката е система. Избирате си някои неща за аксиоми, неща, които не няма да доказвате, извеждате всичко останало от тях. Започва от Евклид, стигате до Питагор. Може да изберете Питагор вместо това. Събуждате се една сутрин да префразирам Файнман, избирате си Питагор за постулат, стигате до Евклид обратно. Имате система от знания, нямате просто кошче с битова информация. Тази система има смисъл, когато се знае цялата. Когато се знае част от нея, няма никакъв смисъл. Също както мозъка, нито една негова част, подчаст не може да ти каже самия мозък какво прави. Така и в математика трябва да имаш в някаква област завършеност, да разбереш какво всъщност случиш. И преди да го стигнеш, не го разбираш. И отново да кажа, че интуицията, както казва и Феликс Клайн, големите открития най-често се правят с интуиция. След което идват проблемите за логическо обосноваване, доказване. Така нататък. Интуицията и въображението играят огромна роля, особено когато човек трябва да мисли в N измерения или безкрайен брой измерения, както прави Хилберт, и при това напълно трезво. Така че, както каза Варштрас, и от най-старите логици между другото Варштрас, казва, човек трябва да е поне малко поет, за да е математик. Тук да кажем едно хубаво благодаря на немското образование 19 век, че филолозите са били такива математици, или пък математици са били такива филолози, не знам точно. Специално при Галса 50 на 50 и при Якоби. Това го казахме. Това няма да го борим, много стана, извинявам се, ще заспим като борим триъгълници. Но просто не бях пресенил, че е толкова кратка лекцията. Мислях, че ще поне няколко часа с почивки за ядене. Това нещо красиво, Питагор. Както казахме, красиво, сега знаете контекста на свързан с свойства на пространство и с някакви проблеми. Едни от аспекти на тази красота. Те имат много аспекти, зависимо на кое ниво разглеждате. Но това между другото е, защо е красиво уравнението на Ойлер? Защото това част е свързано с него. Това е подслучай, то обединява още повече знание. Това го казахме. Тук не знам дали има време само да го кажа, че пътя към строгото обосноваване на една концепция често минава през най-различни опровержения, контрпримери. Примерно, имате един куб, в който един от правилните тела на Платон, където имате брой върхове, минус брой ръбове, edges на английски, плюс брой стени, винаги равно на две. Всички правилни тела, които са платоновите тела, става дума за правилни пирамиди,
за декахедрони и други хубави думи. Всички те имат така тази характеристика. И хората си казват, това е много хубаво нещо, кушите го да го доказва по определен начин тази твърдение, и значи се появяват проблеми. Първо се показва, че това доказателство може да мине по друг начин и да не се докаже така. После появяват странни фигури, при които не важи това уравнение. И просто хората се питат, това влиза ли в дефиницията какво е многостен? Ако влиза, тази характеристика може би не е вярна. Ако пък не влиза, защо не влиза? Какво означава нещо да стана или ръб? Тук имаш един при... това са правилните тела, между другото. Ви си пари купчета на Рубик, ето ви платанови тела на Рубик. Тук са пентагони, стените, тук това е тетраедър, двойен тетраедър, тук е с... Въпросът беше, ето ви една фигура, която Кеплер рисува. Кеплер много обича от тия тела, между другото, неговите астрономични теории са малки астрологични, т.е. такива правилни тела. И това нещо може да го гледате така. Има 12 такива стени, като тази стена е с основа петъгълник и с такива триъгълници. И изкарва една олева характеристика. А може да кажете, добре, това са 60 триъгълника. Тогава изкарвате, получавате друга олева характеристика. За едно и също нещо. Това е един от ние проблеми, които се сблъскали по пътя към обосноваването. И появяват се много контрапримери. При извитието на понятието на прекъснатост. Каква е функция на прекъсната? Коя е прекъсната, как е прекъсната и защо не е прекъсната и други подобни проблеми от 19 век, често се появяват. Тук ми споменава всичките Феликс Клайн, неговата очерк. Често се появяват най-различни контрапримери. Той така казва. Хората си мислят, че знаят какво е крива линия, докато не видят безбройните контрапримери в математиката. И тогава какво означава това понятие? Понятието се променя, или поне се променя дефиницията, или се променя част от доказателството. Има много примери. И с нещата на Риман, например, има ситуация, в които той прави едно твърдение, за което се оказва после, че това принципът на Дирихле, който той е използвал, не важи в неговия случай. Тоест част от доказателството не е верна, но въпреки това може да се намери друг начин, по който да се докаже. Каква е стойността на доказателството, което не доказва, така както един философ Лакатош пита. Но въпросът е, че в математиката има място за философия, има място за интерпретация, има място за език, има място за разсъждение и човешката страна на математиката присъства силно. И пътя до достигане до второто обосноваване е много интересен и този път, ако се мине по този път, когато се преподава, много повече се разбира и запомни, отколкото ако после даде директно, ето ви цикли ограничаващи, ето ви вектор на логарифмично пространство, ето ви матрица, ето ви доказателство, ето ви понятие, ура! А какво означават? Защо са там? Това трябва да открите ви като детективи. Ама ако проследите пътя на еволюция, това поне е нещо на най-различни математици. Планкаре така разсъждава също, че ако се учи в метода, по който е изведено нещо, повече се разбира. И други, които занимаваме между другото с педагогика, от големите математици. Но това е просто един от примерите. Може да се задълбавя по тази тема много, но не е в такава лекция. Но въпросът е, че има човешка страна на математиката, която е много подценявана. И свързано с това, че нашето разбиране расте, времето, което расте, нашето разбиране и понята се подменят. Многостен е значило едно, после означава друго. Непрекъсната крива в началото означава едно, после означава вече друго. От интуитивно до строго. Това вече го казахме. Този часовник има външна красота. Та външна красота е свързана с неговата форма. А вътрешната кръста, както примерно да кажем Гаус би е видял, е следната. 12 делено на 12 дава остатък 0. Тоест 1 делено на 12 дава остатък 1, защото не може да се раздели, остава 1. Това е остатък 2 при деление. Остатък 3, остатък отделение. Затова това означава и 24. 24 на 12 прави 2 и дава остатък 0. Тоест 12 дава остатък 0 и 24 дава остатък 0. Те са едно също нещо. 13 часа, като разделите на 12, ви дава остатък 1. Тоест 1 и 13 е едно и също нещо. 2 и 14 пак от тази гледна точка на остатъците е едно и също нещо. Тоест тук затова имате такива цифри до 12, обаче ви показват и до 24 часа. И тук човек може да види по този начин красотата. Примерно това се занимава, това му е интересно в математиката. Вижда някакво периодично звъртене. Има много такива задачки между другото за СМГ и за НФМГ, 4, 5, 7 клас с теория на числата, много са любими на старителите. Много са забавни всъщност. Но разбира се, ако разбира човек малко повече тази периодичност, е по-интересно. Това е пример за красота на смисъл, спрямо външна красота. Макар че случай с шахтата, външната и смисъла бяха едно и също. И понякога не са едно и също. И тук един поет, обмисли за математика. Между другото, Гьоте също е много писал и Волтер по тази тема, много съценени, но нека да кажем един не чак толкова европейски.
Ако човек едновременно запознат и с геометричните основи на нещата и с тяхното празнично великолепие, поезията му е точна, а аритметиката му музикална. Ралф Уолдо Емерсън. И това е много кратката версия на лекцията от мен. Thank you.